Тази година пандемията попречи за пълноценното отбелязване на 6 май, Деня на храбростта и българската армия, но не успя да спре военно-транспортната авиация пълноценно да изпълнява задачите си, отбеляза командирът на военновъздушните сили генерал-майор Цанко Стойков. Последните месеци 16-та транспортна авиационна група изпълни нееднократно авиационна евакуация на цивилни и военнослужащи българи, блокирани заради пандемията в различни точки на Европа. Със заповед на министъра на отбраната е отличен екипажът, осъществил в началото на месец февруари първия въздушен транспорт на български граждани, евакуирани от китайския град Ухан, където върлуваше коронавирусът. Аз искам да благодаря, че освен рутинната дейност, която вие изпълнявате, като летателен състав, като инженерно-технически състав, като осигуряващ, изпълнението на конкретни задачи, вие правите нещо много повече. Вие сте българските дипломати, вие сте българските представители, които и в България, но най-вече навън, показвате своя професионализъм. Защото съм запознат с затрудненията и благодарение на вашата подготовка, усилия, дипломатичност и реакции, които са адекватни на ситуацията, излизате най-различни ситуации. Митнически затруднения, административни затруднения и всякакви други, които срещате по света, изпълнявайки тези задачи. Наградите отразяват нивото на подготовка и професионализмът на цялата 16-та транспортно авиационна група. Военновъздушните сили изпълняват непрекъснато задачи по третата мисия – подпомагане на населението при различни бедствия и аварии, а сега и при пандемия, припомни командирът на военновъздушните сили и благодари на военнослужащите от авиобаза Враждебна за трудните и опасни задачи, които те неизменно изпълняват с чест.